За да купи всичко необходимо за фитнес менюто, нашия домакин разполага с 150 лева. Раз, два, напред! От тук вземаме краставички за салатката. Така, сега си изберем доматки за основното ястие. Капокрека. Сега от този щан ще взема кускус, който е основната съставка на предястието ни. От тук ще вземем червено вино, което е много подходящо за основното ястие. Доста червено. Следващото, което трябва да взема по моя списък. Пътуването на Мартин почти приключи. Той действаше организирано, стриктно и с настроение. Менюто на Мартин за днес включва салата витаминка за нашата дружинка, предястие загрявка за шампиони, основно рекорд и за десерт мускулно презареждане. Почвам приготвянето на основното меню. Необходимите продукти тук са пилешко филе от гърди, домати, които ще ги използвам за аранжировката, гъби, те са вече към самото меню, не е за аранжировка, кашкавал с чушки. Пържолките се нарязват на тънко. Сега ще начукам пържолките, въпреки че пилешкото месо е крехко, не е лошо никак да станат още по-крехки. По принцип е хубаво, въпреки че това е незалепваща повърхност, е хубаво да се малко се намажи с олио или зехтин. В случая ползвам зехтин. Това става обаче с четчица, която в момента нямам. Ще ползвам салфетка. Пристъпвам към печенето на пържолките. Това да ви покажа дамата на име Денис. Гледай. Тя се дръпа малко. Тази панелка. Чувствам се като награда за левите. Твоите устни не са. Съжалявам, обаче ми се набиват аз, когато ми говори някой гледам по усета. Ми не съм. Не съм. Няма защо да... И аз искам. Аз им го споделих даже. Затова забелязвам. И да направим едно на здраве. Хайде аз. На здраве. Да. Радвам се, че се запознахме. Да, но също ми беше много приятно. Пожелавам много успех на всички ви по-отделно, независимо, че това ми е приятел. Повече на Марти. Пожелавам ви на всички много успех и се надявам, който спечели да се обади Да почерпи, дали? Да, всички се надяват. Чао. Беше приятно. Чао, успех! Благодаря за Дени. Чао. Вие бяхте с Ден. Така, заповядай. Благодаря, Съжалявам, че е изтинало малко. но пък е красиво. Мисля да ви предложа последната изненада за вечерта. Тази изненада ме накара да я направя една госпожица, която постоянно употребява думата стриптиз. Чувал съм тази дума. В крайна сметка пуснах в търсачката в интернет, за да разбера какво е това стриптиз. И в крайна сметка стриптиз това бил някакъв вид еротичен танц. Така че за случая съм подготвил 2 бутилки вино. Които бутилки вино сега ще ги покажа. Представиш се. Така, едната бутилка... Помни се, естествено. Едната бутилка е, да го кажа на английски, нали? Всеки да го разбира и английски. Особено аз, да. Така, аз ще преведа Wine for men's striptease, т.е. вино за мъжки стриптиз. Т.е. мъжете пият това вино и трябва да правят стриптиз. А другото Wine for ladies striptease. Не знам много добре английски, надявам се, че така се чете. Да, да запрашвай го, даже дето не знаем. Така, значи, вземам двете вина, те си имат и правила отзад на етикетчета, т.е. дамите винаги са с предимство, нали така? Така, да. Още така. Та една от вас двете, коя дама от вас ще избере
коя ръка да изберем от жребия, за да видим. Аз вече избирах в понеделник, нека да не изберем. Да. Понеделник, то това нямаше нищо общо. И после избирахме с нея, пък дърпахме там Ако нещо. не да теглим пак лище. Значи трябва да изберем дали ще е мъжки или женски, така?